2200 подкаст епизод пореден. Ако ни гледате в YouTube, сме и на всички аудиоплатформи. Днешният ни гост е един страхотен независим журналист, легенда бих казал, Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник. Темите са... Темите се движат, така да кажем, по пътя на Road 66. Така правим един кръг по легендарния Road 66, но говорим естествено за Бошков, говорим за Алексей Петров, много говорим за Борисов, говорим за 90-те години, говорим за вдъхновенията на Иван Бакалов, свързани с Щатите и с Керуак. Много интересен подкаст, много така интересни позиции към случая с Бошков, всичко, което се случва в България, връщането евентуално на мутренските години или както много хора смятат, че това се случва всъщност. Ние не сме много сигурни, но Иван Бакалов е абсолютен познавач на тези теми и направихме един откровен, независим разговор, а как да бъдем независими, ще ви каже колегата. Не, първо искам да кажа друго, защото някои хора ще забележат, ако стигнат до края на подкаста, че половин час си гледаме телефоните, ще теме един въпроси. Да. Тези въпроси са, това е един пример за един епизод, който имахме страшно много въпроси от нашите патреонци. Патреонци, какво са нашите патреонци? Това са хората, които директно подкрепят този подкаст финансово и по друг начин. Разбира се, с идеи, с готини коментари, с подкрепа и как може да станете част от това общество готино. Първият линк винаги е първият линк, защото той винаги е най-важен и да станете част от това общество и да влезете в място на това общество, което е на Facebook група, които всички тия магии се случват. А пък ако не искате, има и YouTube начини да ни подкрепяте. Сега образовайте си, има супер тенкс, пък такива неща. Има бутонче с сърце. И има бутонче, които сърце, вътре има доларче. Да. Така че... Това може да е еднократно. Мисля, че... В Patreon е по-готино да ви кажа. В групата пада купон. Има и аудиоплатформи, където също има линкове. Абе, има линкове. Абе, подкрепете ни, за да правим разговори като този. Но е много важно, че ние възвръщаме нашата невероятна рубрика «Намери си работа с 2200» и днес отново ще ви разкажем за нашите страхотни приятели от Blank Factor. Blank Factor е една финтех компания, която е на българския пазар от 2021 година, има разработен собствен продукт, а на клиентите предоставя цялостни фулстак решения. Клиенти са едни от най-големите технологични гиганти в финтех индустрията, имат офиси в САЩ, Колумбия, Коста-Рика и естествено вече и в България. Познайте какво търсят хора. А, така. Сега ще ви кажа за хората, обаче първо, ако искам да ви кажа, че това е една компания, която страшно много инвестира в бъдещето на своите кадри, като им предлага страшно много обучения, цялостно обучение на, да се разбере, биг дата, анализа на продукта и така нататък, като същевременно имаш и курсове по английски, а в момента, сега трябва да погледнем тук да видим какво се търси в момента като работа, защото това ще ви апдейтваме постоянно, в момента се търсят .NET и Java инженери, за да работят в payment сферата. Да. Така че ако разбирате payment сферата, вече вие сте в Patreon, нали, там цялата работа знаете и отивате и ако сте .NET и Java, payment сферата. Какво предложение имаме Factor за тия хора? Просто е невероятно. Вижте линковете, Blank Factor са страхотни. А ние започваме с Иван Бакалов. Кога? Сега. Let's go! Вече сме наживо с главния редактор на Електронен вестник, журналиста, независимия журналист Иван Бакалов. Здрасти! Добър вечер! Говориме си за Road 66. Разкажи ни как ти стигна до американската легенда. Да, почваме изведнъж от Route 66. Да, защото ти ми разказваш история, да, интересна история. Не много хора могат да разкажат така интересна история. Ами, не знам, хората от моето поколение и по-възрастни много добре си спомнят каква такова живехме. Аз, за разлика от много други, не описвам се с много черни краски. Да. Времето на социализма. Някои представят забранено, било дил, Deep Purple, рок, не знам какво. Не беше точно така, но беше изолирана България за желязна завеса. Да. Не можеше да се пътува. Почнаха някъде да пускат до Гърция към края на 70-те. Имаше някакво съвещание в Хелзинки за мирност. Забрах точно как се казва и улабиха така малко желязната завеса. Но така или иначе ние живеем с отвъд и четеме американска литература, примерно. Стайнбек. Джон Стайнбек. Пътшествие с Чарли, няма да забравя, с илюстрации на професор Александър Поп Лилов. Имаше един илюстратор с едни груби, такива много с характерен стил. И пътешествие с Чарли, четеш и минаваш през цяла Америка, през очите на Стайнбек. И ти става едно
мечтая ти се да пътуваш. И така, чел съм това, чел съм това. Има още една велика книга за пътешествия из Америка. Джак Керуак, По пътя. Да, On the Road. И тя пък е писана 50 и не помня коя година, обаче на български я преведоха примерно 80-та или 81-а. По-късно, повече Стайнбек. Тя беше, може би, 68-ма да е било преведено нещо. Аз имам старото издание. И четейки такива книги в това време, нали, и си навих на пръста, че един ден искам да мина по път 66. Mm. Той, между другото, до година или по-до година става на 100 години, ще има разни чествания. И сигурно много хора ще тръгнат по него пак за пореден път. Да, аз даже си мисля втори път, но да видим как ще стане то. Сега ще кажа как стана да. Първия. И една на мой близки дъщеря следва в Америка. Консерватория в Лас Вегас, която, нали, хората ще кажат, каква консерватория в Лас Вегас. Пък обаче се оказа много престижна там. Професори от Чехия, от Унгария, от, нали, събрали се на Източна Европа музикални такива педагози. Та тя следва там и знаеше, че искам да пътувам. Добре, да и приятел е в Нью-Йорк. И купил по интернет и купил една Тойота нова. И тя вика, ти нали искаш да пътуваш? Те много ме уважават там. Нали искаш да пътуваш? Вика, айде тая кола да караме на собствен ход до Нью-Йорк. Което минахме през 9 щата. Така леко на зигзаг. И аз си викам, ще отида, защото може да не се случи по път 66. Сега, нека да направя едно. Това е като пътшествие по Чарли, навръщане маршрута. Да. И горе-долу, нали. И тръгнахме. И това нещо в движение, пишех пътеписи вечер и ги пусках в сайт. Някъде съм имал закъснение от 2 дена, примерно. Днеска сме в Лас Вегас, Колорадо ли беше, първо Юта. Така някъде са закъснение 2 дена. И снимки си качвах и пишех и викам, гледай до къде стигна вече. После го издадоха в книжка Хеликон. Не бе. Нещо ще го намерят в... Добре, добре. Как се казва книгата, само да кажеш? Мачтите в края... Значи, че даже май... На улицата. Имаше въпрос за тая книга в Мачтите Patreon. В края на улицата. Точно така, да. Когато човек е написал толкова много книги, че дори някой... Ти си писал много неща и като цяло аз бих изкарал 3 подкаста в разговори само за Road 66 с теб, но нека да поговорим малко и за това, което се случва в българския Road 666. Ние сме тук 666 направо. Довършвам. Да. Това пътешествие свърши. Само ми събуди по-силно желанието да мина по път 66. И това беше 2009-та, 2012-та, след като написах една книга за Борисов и изкарах малко пари. В сянката на Борисов. Айде, не стоях да го казвам до сега. Ще кажа, той е, нали, с парите от Борисов. Минах по целия път с кола под наем Форд, защото Стайнбек пише за Форд Т. Винаги е важно с какъв автомобил минаваш. Форд. Те, като отидах да взем по... И вика, не искате ли джип? Някакъв японски. Вика, мога да ви дам вместо... Аз съм запазил някаква лека кола Форд Фокус. Мога ви дам джип за същите пари? Вика, не, Форд Фокус. И това е цял друг разказ вече. Да. За него има ли написан пътепис? И в него вече си издадох книга До Чикаго и напред
on Route 66. После свършихме маршрута в Санта Моника на Кея, пише край на пътя. Оттам има една друга магистрала по брега до Сан-Франциско и там е интересно. И то всичко това е събрано накрай за виното дори. Имаме и такъв въпрос, но ще стигнем. Керуак, между другото, е уникален. Той, между другото, по пътя го е написал на една цяла ролка, доколкото знам, без да, за да не спира. Понеже е бил на доста мощни амфетамини за времето си и за да пише бързо е писал на цяла ролка. Няма да губи време. Да. Аз сега да те питам да скочим в България, тъй като ти наистина си едно от легендарните имена на независимата журналистика. Казвам го се, но не си тук. Така че, кажи ми, има ли според теб така... От как са зависими българските медии, мейнстрим, големите, официалните медии? Зависими ли са и как се случва? Какъв е механизма на цензурата? Да, много се промени всичко с медиите. Значи, почвам и с по-далече. Вестници имаше, които продават хартия. Копието, хартиеното, ти го продаваш, то ти излиза в печатница 10 стотинки, ти го продаваш за 50. Вземеш, някои изкарваха по 100-200% върху цената на хартията отгоре. Като извадят и разпространители. Значи един път продаваха хартия, втори път продаваха рекламна площ, вестници. Да. Нямаше интернет. И тогава имаше независими издания. Защото достатъчно финансово мощен, независим и полека-лека към 2000-та почнаха да потъват. Не заради интернет само. Mm-hmm. Почнаха да спадат тиражите, специално българския случай, че се компрометираха вестниците като много обслужващи. Значи, някакви шефове, медийни императори, така да го кажем, взеха си търкат задниците с политиците. Mm-hmm. Да си ги мерят, па да ги заплащат, па да правят обща далавера, дай ще пишем за тия приватизационни сделки, така па иначе, нали? Всичко се решава с едни срещи и телефони между издатели. И повестниците само трепереха. Много ги пълнеха 90-те години с амбициозни млади такива студенти от скамейката. Повечето, нали, са и от, не са от София и тук отиват да живеят под наем и той става... Ти влезеш и да живееш под наем, парите са такива, че като тая професия, като я работиш, ти цял ден си навънката и да ти кажа, и 1000 лева заплата е било много приятно, 98-ма. Да. Обаче ти като си навънка цял ден, като плащаш и наем и такова, и ти си изцяло зависим. Не смее да чукнат, хората са финансово зависими от вестник. А вестника... В този момент е почнал вече да се продава пиарски на някакви икономически и политически кръгове. Да. И когато тия вестници закъсаха финансово, аз ще дам пример, работил съм 24 часа, 4 години. Имаше период, който през седмицата стигаше 290-300 хиляди тираж. Това са много копия продадени. Вътре половината страници бяха рекламни малки обяви. Кърти, извозва, продава гуми, всичко това нямаше интернет. Всичко това сега е в интернет. Фирмата за гуми си има сайт, фирмата за климатици си има сайт. Да. Той е дето строител, той си има. А пък има и сайтове за малки обяви, ако съм майстор, мога си пусна обявата. Това вече не е мястото, където да се дава реклама. И така вестниците, един път им рекламата, втори път продажбите на хартия тръгнаха надолу и станаха зависими. Днеска има един пенсионерски вестник, два, които са с по-голям тираж при относително добра цена, които могат да се похвалят, че с шапката над водата. Да. А телевизиите? Телевизиите през... Значи, ако си спомнят хората числа, за някакви гигантски суми се продаваха. BTV купи някой за 600 милиона долара,
нова е, продадоха, купиха. За... Вече загубихме там връзката, кой кога я продаде. Обаче, тогава взимаха много пари от реклама. Сега рекламата дали се разпиля по разни интернет и такова. Аз като моя сайт не усещам така да имам. Само група сайтове, който има, както е групата на нова телевизия. Има телевизия, има едно радио, не е това точно, едно Direct News. Direct News, да. Сайт, радио. Те има много сайтове. Има... Така, има много сайтове, цяла група сайтове. Да. Като почнеш за време, за спорт, за женски, лайфстайл, не знам какви, и вести. И тая група вече събира някакъв рекламен приход по-сериозен. Та искам да кажа, и телевизиите го закъсаха с реклама. И печелившата формула е само с този тип, с медии на някаква конгломерат от различни. Но аз това, което чувам за нова, там е много загадъчно. Имало фонд един, който е в Холандия, Нидерландия. Там бил, кой беше бивш от ЦРУ някакъв от шефовете. Обаче се оказва, че има и български акционери и те са... Те дърпат конците всъщност. А те свързани ли са с някой от... Свързани са, разбира се. Политическата сцена. Значи това, което моите наблюдения толкова години, не могат да изпуснат телевизиите. Да. Това модел, който въведе Бойко Борисов, здраво загушата телевизиите. Къде им се кара на водещи, къде ги изгонят, къде... Аз много смешно беше. Караше с ефир. По телефона, като се обади. И той продължава да го прави. Показваха на вестник сега карикатурите на Комарницки в сутрешен преглед. Поздрав за Комарницки, то е огромен. Имаше преглед на вестници сутрин. Да. Няма вече. Няма вестници. Няма вестници. Не, пак има, ама какви са тия... Някога можеше нещо да извадят вестник, какво написал. Сега куда да извадиш от Турти 24? Добре, аз това, което разбирам... Вече не канят и хора от тях. То става някакво... Значи по-скоро пазарния принцип така накара медиите да бъдат зависими към определени хора, а не защото... Спаднаха им рязко приходите и станаха зависими. Защото аз ако е така на първо четене бих казал, да, една медия е много добър политически инструмент. И ти ако искаш да имаш политическо влияние, е най-логичното да по някакъв начин да контролираш някоя медия. Обаче малко така става, че и двете неща са важни, и двете неща са в сила, но всъщност тези хора, които искат някакво влияние, всъщност си купуват медии на безценица, защото пазарния принцип ги кара ефтини медиите да бъдат ефтини. Ефтини, да... то като е губещо, колко да го купиш. Да. И също така, че хем работиш за... Лесно. Ето, отиваме веднага на случая Бошков. Да. Случая Бошков, който казва как са го рекетирали, колко е платил. Така. Значи, той призна тежко престъпление. Абсолютно. Той е платил 67 милиона подкуп, за да му на части, нали, процент, за да му променят закона да плати по-малко данъци. Законът е променен. Значи, това твърдение негово е доказано по такъв начин, недвусмислен. И то, който взима и който дава, подлежи на съд по наказателния кодекс. Но, сега гледали сме го по филмите, ФБР хваща един такъв като Бошков, подписват споразумение и сключват сделка. Ти ги казваш всичките, на които си давал, и получава по-лека присъда. И това, той за това се е върнал. Той се надява да получи по-лека. Тя може да е и условна. Зависи нали, какво ще се. Обаче тук сега е като горещ картоф. Не се знае какво всички ще стане. Но аз за какво връзка с телевизиите? Да. Той извади една паметна бележка. Домощив беше собственик на Нова. Да. За кратко. Първият въпрос е за какво му е Домовчив телевизия. Има си страхотен бизнес в няколко направления. Обаче той има пари и тук някакви политически кръгове, за които за мен няма съмнение, че отзад Борисов са му казали, купия тази телевизия. Ние ще ти осигурим. Той дупка в джоба, нали, не печели неща. Чакай само секунда да спрем тук. Кое те кара да виждаш връзка между Домовчиев и Борисов?
Значи в България модела, който наложи Борисов, е точно Путинов модел, като в Русия. Има добри олигарси и лоши олигарси. Mm-hmm. Домощиев е от добрите. Няма, както в Русия, няма олигарси бизнес, който да не е хванат за топките, да не ги мачкат с нещо. Да. И тия, които са в затвора, ще минаха през затвора една камара едри бизнесмени. И нито един не беше осъден. Само ги бой, защото те са нещо непослушни, не са скихали, не са плащали, да, не се да, знае. И ги бият с прокуратурата. И има такива, които не ги закачат. Домовчев е от тях. Да. Дали го държат, дали нещо там киха, но явно с нова телевизия някой го е накарал и са му обещали, ти сега ще осигурим 20 милиона годишно от лотарията на Бошков. Mm-hmm. Обаче са му казали на Бошков, ще даш тук 20 милиона за реклама в тази телевизия. И той, понеже личи си по всичко, че той събира отдавна доказателства за такива работи. Защото изведел на Домовчиев листчето, айде да напишем една паметна записка тук. Аз ще давам 10 години по 20 милиона реклама на нова телевизия, получавам пълен сапорт от комисията по хазарта. И това го е подписал Домовчиев и Бошков. Той си го извади. Прословотото листче, да. Да. И Домовчиев не го отрече. Каза, ама такива бизнес отношения не се изваждат на светло, не знам какво. Да, също той не отрече листчето. Той каза, просто това е нормално, не трябва да го изваждаме на светло. Ние така си нормално. Така си действаме, да. Той извадил черно на бяло, че пълен сапорт от комисията по хазарта. Да. То само австрийския канцлер, заради това, че получил сапорт, да използваме тази дума, от някаква социологическа агенция, молите се. Нещо там подкрепили му резултати. Бутнали не... леко процентите. И затова подаде оставка, уния ги разследваха тази, не знам, тебе аз трябва да видя, те вече може да са осъдени. А тук това какво е? Това е гигантско, това е, значи в наказателния кодекс има разни неща, като оказване на натиск. Да. Който в случай на длъжностно лице на високо би Домовчиев, утре, ако имаме един главен прокурор на място, ще го извика и ще каже как сега, кой те накара, какво е това. И ти откъде знаеш, че имаш тази подкрепа? Той като комисия? Знае, че има независим и силен главен прокурор, може да пропее и да каже да караме Бойко Борисов, примерно. Да, да се, ще се върнем на Бойко Борисов и на Бошков, но обясни за нашите по-млади зрители и слушатели на подкаста, как практически работи цензура в една голяма медия? Какво се случва? Някой звъни на главен редактор ли? Умишлено се прескача дадени теми, защото се знае. Автоцензура ли е? Как точно функционира? Всичко на куп. И автоцензура има. Има редактори, които казват, този ще е госта. В общи линии, ако става дума за политика, има пиар отдели на партии, те директно с тях си общуват. Да. Те не могат да поканят свободно човек от да се обърнат към човек от ГЕРБ или БСП, без да минат през пиар отдел. А така наречените социолози и анализатори, които виждаме непрекъснато едни и същи лица? Ами, те си, как да кажа, опитват се телевизии да търсят и нови лица, да, защото те виждат, че тия вече ги влекат надолу. Mm-hmm. Обаче то няма и не знам, трудно се откриват нови лица. Аз си спомням, в моя сайт съм пускал някакви интервюта и почват да ми звънят от някои телевизии. Дай телефона, биваше някаква жена там, доцентка по храненето. Ми тя стана звезда. Пуснахме едно интервю с нея в Вестник. И от BTV отново, дай телефона на тази, дай телефона на тази. Няколко пъти го давах. И тя почна и после за код се сетят. Има някаква ние сме изпадали в такава ситуация. Ние сме и нас са ни звъняли от телевизията да му дадем някакъв. Да. Те гледат по сайтове и такова, да, но понеже тази дума за цензура. Mm-hmm. Има си цензур. Някакъв шеф в телевизията. И се стигна до там, че няма нужда да си купуваш телевизия, като може да си купиш един шеф в телевизията. Mm-hmm.
тя е частна, примерно да. BTV. Да. Купуваш си един там... директор новини, примерно. Казвам, да, имена. Може да си проверите, колеги, да. Google, да си видите кой кой е, да. И той, и той ти е в джоба по различни начини. Може и с шантаж нещо да... Дори и с шантаж. Събират компромати, бе, как това е. Ние сме в... живеем в века, техническите средства са такива, че да. Без проблеми се прониква в пощи, записват и телефон. Аз от време на време си викам, чакай сега да сменя пароли, да такова, да си проверя за... И викам майната му да събират. Да взимат. Ами самия факт е го то Кирил Петков и Лена там на парапет. Значи това е една година преди да го извадят. Да. Седи, там, някой чак... е следил къде ходят всички камери, къде е да съберат записи и кой знае какви още. И Божков според мен е точно същия метод постъпил с Борисов. Да. Аз съм убеден, че тия снимки, че кълчето и спящия Борисов, нека хората не се замислят само за чекмеджето, mm-hmm. да си спомнят, че премиера на България на натовска страна спи като пън гол и то две или три снимки бях, аз вече забрах. Различни по различно време. Да. Значи, някой влиза там редовно и спи. Аз ни будалкат и ни правят на маймуни. Една Мата Хари вика. Ама снимките били нещо пипани. Кючетата ги няма тези са. Аз мога да говоря само за снимките половин час. Аз мисля, че те доказаха, че не са пипани, защото намериха оригиналните файлове. Няма, датите... Сатанас Чубанов ровихме. Да. Значи има някои снимки, с които не са докосвани. Както са били в смартфона, така са прехвърлени. Има снимки, на които са се страхували да... са заличили датата. И то не са заличили, а написана друга дата. Ага. На метаданните на файла. За да не се знае кой е човека. За да не се знае кога точно, защото те са извадени. Снимките са правени, както ги разбъркахме с Чубанов, 4 години период са правени. Последните бяха от няколко месеца преди да ги разпратят. Ага. 3 месеца или колко. Аз... тук го има описано в моя сайт по дати и по... Електронен вестник, оставяме долу линк под видеото и аудиото, който не е попадал. Прочетете всичко, брутално добър ами, сайт. Да. Има много подробни неща. Те са няколко линка, да. Но сега какво се случва, нали? Правени са с три различни смартфона, което навежда... И сега, първи е... първи е 6S, втория е шестица, третия е десятка. Така. Айфони. По памет, но мисля, че това така не беше. Не е толкова важно, да. Значи, има... по-близо до микрофона, само ще помоля. По-нов модел има като втори във времето. Така. Това значи, значи ако е един човек, той отива с, нали, да кажеш, след една година ще има по-нов. Да. Против има по... по-стар. Значи, значи не, е един навежда, човек. Не е един човек. Не е един човек. Да. Нали... второ, там до бюро, до шкафчето долу седи една бутилка уиски в такова турбичка, има една Chivas Regal Royal Salute 25 годишно. Да. В турбичка се продава освен... Борисов не пие уш, нали? Макар че аз съм го виждал преди години, беше главен секретар да... той не пие. Може да не пие много, нали? Но една чаша с уиски си топеш пурата да е на мокри. Е, че газарска работа. И така. Когато пуснах тая бутилка, която се вижда на всички снимки, аз се увеличих, изрязах, спи Борисов до него и в едното ъгъл, че се вижда бутилка уиски долу. Чаши няма. Значи, това е донесено като подарък там. Хм. И вероятно куриера е тая компаньонка, която е дошла с уискито и вероятно с пачка. Да. Той ползва благата, така се каже. Да. Всички видове. Да. Да. Нали, заспива. Так, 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 правят му снимки, защото тогава тя знае. Нали,
взел е там пачката. Той е платил все пак, най-вероятно. И то пред, без да се крие. Брутален. Да. Значи, се, обади ми се, човек ми писа, който е бил близък до Бошков. Това вика негов патент. Точно това уиски Chivas Regal Royal Salute. И една пура, вика, си имала патент за подарък, като благодари на някой за нещо. Си му е запазена, запазен номер. А аз няма, за мен е така, аз съм убеден, че Бошков ги е направил тия снимки. Тоест не Бошков, да, той е пращал някой, нали... Ще е много странно, ако е Бошков самия, той ще излезе друга, друга, друга история. Друга линия. Посока, да. Борисов в Frankfurt Allgemeine Zeitung, да. Едно дълго година интервю имаше. И него съм го... Цялото съм го пуснал в моя сайт. Казвам и те много жени са идвали, аз не мога да сетя. Това е някаква Мата Хари, която ето аз съм се обадил да кажа, тя чака в резиденцията. Чакай, аз съм тук, идвам от центъра. И, дали, по часове, като видиш... Защото аз казах, че на някои са пипани датите, но те така са пипани, че в метаданните има на няколко места дати. Да. Те не са стигнали по-навътре. Това Чубанов го разкрива. Сега, пусна Чубанов 6 теста, там и някакъв специалист. 6 различни теста, които да покажат дали има използвани инструменти на фотошоп. Така. Този инструмент, този инструмент, този... Всички. Няма. Има една, която е намалена по размер, дето Баценанка се казва файл. Да. Така е кръстен. Да, помня. Баценанка. На нея размера, който е от 6S iPhone, точно на половина. Сигурно, за да може да се разпраща по-лесно. Нещо по някакви причини да. Е смалена. Но не е пипан. Не е манипулирана. Така, за нас няма съмнение. Сега, защо прокуратурата казва вещи лица, тройна експертиза? Те дали на трима различни. Аз съм преподавал 30 години през фотография в университет. Да. Значи, като завърших на скамейката студентската, като завърших, веднага ми предложиха стана асистент. Държах конкурс. И аз се отказах, защото исках да... журналистика да правя. Викам, къде си от студентската скамейка, ставам преподавател. Има такива. И при всичко ми мина през ръцете. Беше на филми, стана цифрово, обучих се да цифровото, нали, трябва да го преподавам. Нали. Няма експерти в България. Вещи лица работи съда. Аз съм виждал вещи лица да са пенсионирани ченгета, изкарва един курс едномесечен и го и става графолог. То няма за някои неща. Его за цифрова фотография, кой да бъде. Има софтуерни специалисти, които знаят, че има набор от тестове, които може да се използват и да видят. Нали. Обаче вещите лица, аз такива глупости прочетох. Водния знак не се виждал. Значи пачки седят чекмеджето и ще видиш водния да, знак. Да, нелепо е. Те, обаче данните са манипулирани, снимките са манипулирани. Що? Защото пипа на датата. А кой заключи това нещо? От българска или не им от европейска имена. Страна? Никакво... Защото имаше някаква линия с европейската... Точно това е, да. Това е подлата роля на медиите. Да. Давах на тия три вещи лица заключенията. Те са вещите лица, първо, не са качество. Второ, написали са манипулативни глупости. Но това са българи. Или? Българи, разбира се. Да. Тия три, това всичко е преведено и е дадено на един евродепутат от Народната партия, който на заседание, което няма нищо общо, не е свикано за това, става и говори някакви работи и казва, ето тук в България фалшиви тоест, чакай, снимки. Чакай секунда, задръж. Значи, ние тук правиме някаква експертиза, даваме превежда на депутата. Се, политика на ГЕРБ. И ГЕРБ той, превежда, да. Дава на депутат от Народната партия, евродепутат, да. Не българин. Да. И той се изправя там. Това беше съобщено тази една депутатка евро от БСП Цветелина, едно младо момиче. Mm-hmm. Тя отиде да му възразява там на място, каза, защо тук вие такова нако. Но въпросът е, че той
чете българските тук, нали, в резюме, не че е чел такова. И казва, ето тук срещу нашия, нали, народната партия, нали, какви работи, компромати тук му път. И 24 часа заглавие. Брюксел след тройна експертиза. Две точки. Снимките са фалшиви. Да. Е, как става? Е, примерно, то, е, дай ми пример. Това, как става сега? Как излиза това заглавие? Някой чува ли се с някой? Защото те не са идиоти. Те знаят какво правят. Гочева се казва. Шеф на цялата предгруп. Работили сме заедно. Била ми е шефка там. Да. Зам главна беше. През нея минава това нещо. Тя като това е най-висшия цензор в държавата, такова чудо не е имало. С един компютър и гледа всички издания. Те вече намаляха. Да. Гледаше в някакъв период Жълт труд, Дневен труд, България днес ли беше, сегашния, 24 часа и такова. И като види нещо, веднага тя гледа готовите страници. Това го знаят всички в... И някой път колеги там чакате да си тръгне, за да могат да пробутат нещо, за което се съмняват, че тя ще го спре иначе. За да... Ага, окей. Да. Да не го види. Някаква дреболия, не нещо... Да, да, да. Някакви... тук е Бойко Борисов, нали... Ама как спираш? Смисъл, как спираш да излезе нещо? Как го... Гледа готовите страници и казва, това го махнете. И те го махат. Ами така, с повестите така работим. Идва шефа и казва, това го махнете и готово. Аз съм имал такива скандали на времето. Блъсков. Да. България, това е друга история, но то може би трябва да се каже. В България автомобил не никне. Ние сме страна, която не може да развие автомобилно. Правени са много опити. Да, да, да. Все едно на камък да никне нещо. Има и модерни опити, значи, да видяхме провала, така че. Българ Рено френски лиценз започва да сглобяват тук от начало с носни части с тенденция, нали, да почнат да правят тук голяма част от тях. Обаче не могат да почнат. Имаше филм, направи един, намери там французи на пенсиониран, който тогава работил, и към излизаше по-скъпо при вас да ги сглобяваме, отколкото тук във Франция. И така, това пропадна, това 90-те години някъде средата Rover, който беше собственост на BMW, направи завод във Варна, в някакъв бивш замкъв завод, по точна линия за собствени, без никакви помощи от държавата. Примерно Румъния даде на корейския, кой концерн беше, инфраструктура, земя, освободи ги от данък печалба 10 години, от какъв друг данък 5 само години. Само и само да дойдат. А, мита за компоненти 5 да. Години. Ние тук нищо. И по едно време завода закриха и аз написах. Дойде от кореспонденция от Варна, от кореспондента, закриват завода, не знам какво. Аз написах коментар в този смисъл, че в България автомобил не никне, не знам какво. Mm-hmm. И Блъсков, като той тогава беше шефа, като се развика, той, понеже имаше някакъв като упрек към правителството, той тогава имаше дълг към държавната печатница и ПК Родина, по някакви играеше там за Виденов нещо. И като се развика, взе да фърля страници в дежурната там, и аз му се издървих. Ние се познаваме, бях стажант там, когато още при соца края. Нали, тогава се познаваме. Но понеже викаш как, е така. Махайте го това. Викам, ама това, бе, това, искаш... това продължава и сега в наше време, според тебе. Те същите хора. Някои са същите хора. Да. Някои са същите, други не. Някои не викат така. Не викат, но ето, любезно. Пак си е. Да. Разликата е, че някои не викат. Това ли, това ли ми да. Кажеш? Да. Някои ти го казват спокойно просто. Телевизиите имаше... Имаше си такива политкомисари. Ема ли сега? Разбира се, че има... Защото, примерно, тебе не те виждаме в коментарни студия. По едно време ме канеха, ама беше допреди, после като изведнъж, като така... Някой каза, явно... Всекаш, без него. Казал си нещо.
казал си нещо. Има ли такива случаи? Казваш нещо и до тук. Излизаш извън рамката на позволената критика. Не знам, що ме казах по едно време нова, но ето стана дума случая опит. Да. Ето го случай, който не е политика. Йордан Опиц, иконописец, обаче уби едно момче. Ама то било наркоман, влизало да краде, нищо не е откраднало в случая. Влезли с още един да оглеждат нещо там. По. И те, понеже Опиц излиза пред вратата, за готов пистолет и чака. И заключил. Той скача прозореца над вратата и той го застрел в гърдите. А вече 2007 година, уважаеми слушатели и зрители. Известни личности, хора на изкуството, ВМРО, Каракачанов, да. Разни комитет за защита на Йордан Опиц. Да. И аз написах, този е такъв убиец, предумишлено убийство. Той е социопат. И телевизиите, ела да го кажеш тук. Да. Да имат втора опонент, да стане там такова дженки рейтинг. Да. Отивам аз в едната телевизия, BTV или беше първо. След два дена ми викат и в другата. Да, но виж, викам, аз бях. Тая тема не е била толкова политизирана, толкова директно. Докато... Сега дума, че имаше периоди, които ме канеха, да. Включително за неща, които нямам нищо... Хабер си нямам, ама ела тук, защото не знам. Как си обясняваш, тая мистерия за мен? Всички, някакси цялото българско общество, то дори не е обществена тайна, някакси всички са наясно с престъпното минало на Бойко Борисов. Няма, то не е легенда някаква. Не са всички. Според мен по-голямата част от хората са. Ти имаш една страхотна книга «Сянката на Борисов» 2011 година, в която събираш фактология на всичките му връзки през 90-те години, охранителните фирми, ПОН и така нататък, неща, за които и ние сме говорили и се знаят според мен, но въпреки това, въпреки всички скандали, Мишо Бирата, там пилето, не знам какво си, до килчетата, което е най-последното, въпреки всичко това, този човек продължава да е част от българската политика, да е водещо лице в нея и да е на дневен ред. И да има 600 000 души, които гласуват него. Да, 600 000 остана. Как си го обясняваш това нещо? Първият път гласувах 1 милион и 400 000 май. Тогава много хора се изваряха. Да, всички познаваме хора, когато го гласуваха. Първият път гласуваха 9, и пак не му стигаха за мнозинство. Да. Имаше 116 депутати. И винаги е имал подкрепа от някой. Тогава беше Костов и Волен Сидеров, двете партии. Не. Че даже имаше една Яна Янев, реза се. А, да, верно, че тя, и тя го подкрепа, после тръгна, аз ще уволня Бойко Борисов. Не знам, да, изчезна. И му стана съветник. Но, значи, един бърз преглед, Борисов има няколко случая, за които можеше да бъде осъден, както е осъден хърватския премиер. Две присъди, една 10 намалена на 8, втора не знам колко беше. И то, че се намесил в някаква енергийна сделка, нещо уредил там, не знам какво да стане. Боже господи, тук в колко неща се е намесил Борисов. Аз говоря за чисти престъпления. Да. Дига телефона и нарежда на шефа на митницата, да се прекрати проверка, която се извършва в момента в пивоварна. Това е Мишо Бирата. Където нелегално работи през нощта. Да. И казва запис, на шефа, всички го чуваме запис. Извади ги оттам. Да. Махай ги оттам. Ясно, категорично. Онзи се обяснява, ама те работят тук, пратихме мобилна група. Мани ги там, вика. После ще говорим. Той каза, обади ми се това, Мишо Бирата, трябва да ги махнем. Да, това е ясно сега. Той запис е на службите. Той не е от... Както се появиха по-късно ини записи, на които на той говори по телефона. Той не е подслушан телефона, ми от тук до него някоя пак компаньонка е записвала и се чува само неговия глас. Тук се чува изчутени звукови маркери там на колко секунди бяха на три лие. Да. Пип, пип, които ако
тръгне някой да прави монтаж, ще обърка реда и не става. Да, няма да същите интервали между тях. Те са такива, с така краткост и с така чистота, че чудеса не могат да се направят. Нали. На всичкото отгоре, един си призна, напусна, Данс и си призна, че той е участвал в това подслушване. И че записът е истински. И, направиха проверка, че 6 души са ги слушали, са се логнали. Това Цветанов го каза в интервю. Да. Значи няма никакво съмнение за този запис, обаче той пак се го манипулирали, нещо са сглобявали. Вика, защото аз една псовня имаше срещу към Първанов, а не я чух да. В записа. Прави се на интересен. Не, да не просто се прави на интересен. Виж как хубаво насочва да. Към кой е манипулацията и така нататък. Това е майстор на това. Значи това нещо, като прибавиш, че той Мишо Бирата в ония момент иззел кредит 1 600 000 или беше от Цветелина Бориславова, която му е другарка в живота на Борисов да. В ония момент. Да. От нейната банка е взел кредит. Значи той, като му запечата и му вземат лиценза, той не може да връща кредита. Дали? Може да се намеси. Това са вече други неотежнящи... Кредита, иначе, който е взел от банката на жена му. Това обаждане, например, да нареди на... Това във всяка страна на Запад, този е свършен. Да. Свършен е. Тук имаме търпимост. И какво толкова направил човека, бе? Тя нищо, после нямало нищо не последвало. Значи в наказателния кодекс пише, който оказва натиск на длъжностно лице и са изредени какви длъжностни лица. В случая с прокурор и митничар, защото и те присъстват там в наказателния, в един алинея. Да. Наказанието се дига с 5 години още. Прокурор, митничар, съдия. Когато е длъжностно лице, то, който оказва натиск. Още събират му се 15 години затвор. До 15 по този член. А защо не се случва това според тебе? Ами айде. Главен прокурор Шушумигата Борис Велчев. Да. После ти си го избра, Цацаров, от друг запис. Така. Един градски прокурор казва на Борисов, ти си го избра за главния помня прокурор. Това, да. После си избра Гешев. Има ли съмнение, че си го е избрал той? Като го бранеше с зъби и ногти и в един момент, като му дигнаха мерника, Гешев се направи на велик нещо. Аз тук, че се борим. И той го Той е много глупав човек. Много глупав човек и нали, той нищо не може да... Тоест, искаш да кажеш, че обръча около Борисов през годините, в това който се сменят играчите... Това е търпимостта на българите, менталитета има такъв търпимост към корупцията. Това менталитет ражда и модела близък до Путиновия, да ги мачкаш, да ги ракетираш. 90-те години всичко тръгна на криво. Излязоха едни групировки борчески и мутренски. Па си направиха и каратистите, па и борците ни те викаха тия с пижамите за каратистите, другите ни, и се мразеха. Те създадоха силови структури, оттам им дойде властта. И Борисов си е създал силова структура, охранителна фирма. Алексей Петров, лека му пръс, охранителна фирма, бивша барета е такова и така заплашва, ракетира. Създадеш ли силова структура, това почна 90-те. Мина, тук е ресторанче, ти тук ще ни плащаш сега, вика, так със спокойствие, както Бошков се изразява. Иначе и той казва, защо, какво, аз не мога, ще ни плащаш. Иначе, откаже иначе... и след два дена му потрошено и му запалено заведението. Бе като по филмите, има го в Кръстника втора част. Абсолютно, застраховате без право на избор. От тях са те застраховат. Дай... Те после направиха застраховат. От начало направо минаваха така. И... Дай да видим сега, има ли според тебе някакъв тип оговорка между Бошков и Борисов в момента? Защото много се спекулира с това, че за да се върне, ами, Бошков се е договорил нещо. Не ще да има, защото ако имаше, той
нямаше да даде показания срещу него. Той се държи на своето, че адвокатите му казаха. Виждаме ли някакво начало на края на Борисов според тебе? Защото той е във властта в момента. То края му идва, независимо дали Божков, да. Защото просто той се изчерпа. Той вече не може да вземе повече от 600 000 гласа с всякакви пируети. И по този начин той не може да управлява като преди. Изпраха ли го според тебе сега? Ами те го... След всичко с Барселона, килчетата... Мога да кажа, че го плацикат. Няма да мога изперат. Просто това е неизбежно закърпено правителство под външни геополитически причини някакви. А преди поне спомена няколко пъти за завършването на Божков, че нали, един такъв престъпник, който си признава престъпление, той всъщност прави някаква договорка с някой. Нали? Споразумение, за да му намалят след това присъдата. Според тебе с кое е тази договорка? Защото неговият адвокат казва, ние сътрудничим с американските служби. И аз мисля, че с тях сътрудничат и тук страха от американските служби е много голям. Добре, ма имат ли американските служби по някакъв начин някакъв... Не служби, американската държава. Американска държава. Значи някакъв натиск върху българската прокуратура. Мисля, че с натиск от Европа и САЩ стана това правителство. Защото то отиваше на още един път избори и ставаме заразил на цял свят. Да, най-вече заради президента. И така. И щеше, той си управляваше и си правеше чистки, които... Абсолютно. Нали, но Божков вероятно е говорил, дали са му някакви гаранции американци, че той ще се намести, ето днеска пуснат с гривна. Да. Видя ли с какви аплодисменти го посрещнаха и го изпратиха? Успя ли да видиш? Да, има си агитка, имаше си хора, те за него гласуваха на избори 60-80 хиляди души. Толкова много? Беше направил, да. Платива много пари. Не, той няма, той има само приятели, той няма пари. Съществува ли? Той си има фенове, всички. Да. Има в интернет. Някакъв по-силен и по-такъв, винаги си има фенове. Чичо Васко успехи, така пишат на шльокавица в интернет и слагат детелинка, букетче, палче. Чичо Васко успехи, ние затова му викаме Чичо Васко. А съществува ли според тебе сценария, чисто хипотетично, в който Борисов остава чист от тази история с Божков, а хвърлят под влака, да кажем, Влади Горанов и там кой беше намесен още. Тоест прехвърлят към Исев. Много ще им е трудно. Да. Защото, айде да си представим Менда Стоянова, при която е пратен Божков и тя е организирала като шефка на комисия там по поправката в закона. Да. Горанов и тази ще лежат ли в затвора заради Борисов? Аз се съмнявам. Просто ще кажат. Тук зависи да се появи един независим прокурор, а не, че видяхте в Румъния. Да. Една жена, какъв безкомпромисен прокурор, тя на нашата конституцията им гарантира неприкосновеност на прокурорите. Но там тази жена какви чудеса направи. Тук няма, те не са и жени тия нашите прокурори. Това са едни редки лайна, които за нищо не... Как виждаш ти развръзката сега на тази ситуация? Какво предполагаш? Хипотетично, говорим си глупости. Какво предполагаш, че ще стане не сега? Не може да го преглътнат това и да кажат като снимките, бе, тук нещо не е така, па не е иначе. Той си казва, дал съм 67 милиона, поправиха закона, законът е поправен наистина, той е платил по-малко данъци, плащал от тях. Паметната там, че дава на нова телевизия. Бележче това е гигантски престъпление по няколко члена от наказателния кодекс. И не искам да видя как ще ги скрият и ще се направят. Тъй шанс? Като няма давност, те са толкова тежки, че давността отива към 15 години. Това дори да го изберат сегашния друга Шушумига, дето е кой? Тарикат, главен прокурор, изпълняващ време. Дори да го изберат след 7 години, нещата ще се променят. Борисов, я жив, я кой знае. Ема той Сарафов не е ли пак същата работа? Той същата, разбира се.
какво ще стане, не знам, но след 7 години могат да дойдат други хора, друг прокурор. Ти голяма давност даваш на тази история. 7 години напред не, да видим. Не, 7 години мандата на главния прокурор. Да. Давността на тия престъпления, дето Бошков ги разказва, е поне 15 години. Ма пак е мрачна прогнозата ти, защото ти казваш, ако изберат Сарафов, ще ги погрия за 7 години. Искам да кажа, че той, който бъде избран сега главен прокурор, може самият той да падне под удари на закона, защо е сложил чадър и е прикрил престъпления. Mm. Просто ще ги извади някой. Тук има реваншизъм. Той е съсипал режима му на Борисов. Толкова хора бизнеса им е мачкал, че рано или късно ще има реванш от някакви... Ние не знаем откъде още какви компромати ще излязат. Ето, видях се тук с някакви снимки. Видя се с показанията на това. Кой знае какво още може да излезе? Добре, ако трябва да бе така да спекулираме с ситуацията и да кажем какъв е шанса в следващите 10 години да видим политик. И айде, Борисов, зад решетките. Има ли така... Защото това, което казваш ти... Аз съм един от тия, дето твърдо пишат от не знам колко време, че той един ден ще бъде осъден. Mm-hmm. По-балкански, както на Балканите има други осъдени. Сега аз какво си мисля? Тъй като става бавно, ще го осъдят и по здравословни причини няма да лежи в затвора. Mm-hmm. Но той ще бъде опозорен. Той вече е опозорен. Mm. Той ще бъде опозорен. Сега си има фенове някакви. Има зависимости от герна, от местни структури, от не знам какво. И той още има някакво влияние. Но той не може вече да управлява сам. Тия да викаха, ще се върне на бял кон. Не може да се върне, повтарям го непрекъснато, ни на бял, ни на зелен. Mm. Не ти ли се струва, че той лека по лека отива към все по-голям и по-голям конфликт с ПП и ДБ и се готви като че ли за завръщане? Той не може да ги, иска да ги претопи. Да ги гледа и да ги понася, не и може, пуска да постоянно интриги и компромати. Да. А това не е ли подготовка за избори? Усещане, че може да се върне и да е по-силен. Усещане, но явно има някакъв натиск от някъде, защото той клекна на много странно нещо. Да се премиер от втората политическа сила и министри от нея. Да. А него има един вице-премиер и външен министър. Да. И не е американски да натиск. Съгласи, това е не само по-скоро европейски. Защото виж лицето на Мария Габриела е и едното и другото. Проевропейски. Да, той. Ама и Магницки. Добре, да поговорим малко за Алексей Петров. Виж кога ги свържеме двете, защото нали, за Бошков излязоха в медиите неща, че свързаха смъртта на Алексей Петров с завръщането на Бошков. Първо да започнем от там, има ли според тебе някаква връзка? Абе, той Бошков каза още като тръгнаха да сменят Гешев. Ага, Бошков да, каза, готов съм се върна като защитен свидетел. Веднага каза. Оказа, че подал още тогава неко. Тоест не виждаш връзка не между убийството на Алексей Петров и Бошков. Той едва ли, нали, може би, ако имаше връзка, щеше след убийството му да каже, аз готов да се върна. Той го каза преди доста там, преди няколко месеца. Доколко е сериозно твърдението, че Алексей Петров е бил политическата, как причината за сглобката, така връзката. Той е присъствал на разговор. Не, че е присъствал, направо е кукловод на цялото нещо. Те го изкараха като... И даже позиция му обещавали. Да, сив кардинал някакъв на цялото нещо. Това са на Борисов интригите. Той е тежък интригант политически. Отдавна пуска лъжи, партенки. Той се отметна на другия ден. Каза, буквално, да. На другия ден се отметна и вика, ма той само логистиката. Нещо. Логистиката. В манастира са се видяли. Чули го това? А, да, в манастира са се видяли. Той е подсигурил манастира. Борисов ли? Не, Алексей. Добре, защото Борисов значи, не трябва. Той, защо го казва Борисов? Да каже, ето, този е убит. Той е нещо там мафиотско има, а те работят с мафията. Той е посредник. Ти си бил съдружник с тоя, бе. Ти а те пуснаха снимка от Банкия колко седмици преди? Два месеца ли? Те колко се снимаха нарочно там. Това са някакви игри, които... Бе, политическо ли е... Може би един ден ще разбереме... Политическо ли е това убийство според тебе или е чисто гангстерско-економически мотивирано? Алексей Петров е засегнал много интереси. Да. Бизнес интереси. Занимал се с рекет, не така на дребно магазинчета. Ами някакви сделки по-едри. Принуждава нещо да стане, да не стане.
както повечето мутри и мутренски силови групировки. Това е. Той си имаше силова групировка. Тоест това убийство ехо от времето ами, вероятно, на... Вероятно на някой е съсипал нещо или примерно банкера Кюлев като биха на времето нямаше никакви други причини, освен дала някакви пари на някой, той за да не ги връща, просто го бил. Което е значи, за това пари, бръснача на окъм. Най-простото. Нашите е тук пишман бизнесмени да знаят, че пари се дават само официално с кредит. Иначе да. Не се знае какво може ти се случи, ако дадеш така пари. Тоест ти си далеч от тая теза с политическата мотивация на убийството, че едва ли не, защото искал пост в правителството, в властта, и нали, да, данс и така някой ще нататък. Го разчисти. Слабо е това, не издържа да според не мен. Шеф на данс, нямаше как да стане. Нямаше да го направят самите ППДБ, нямаше страшно да компрометиращо би било. Обаче това, което случи, ефектът в обществото стана, че много хора казах, его е, сега се връщат пак мутренските години, стрелят се по-късно някакви бизнесмени. По-скоро Борисов и пак ли, той е бил склонен да го правят шеф на данс Алексей Петров, защото Борисов почна една кампания по неговото изчистване. Да. Първо, няколко пъти го цитира за тероризма. Да. Защото той има някаква книга за национална. Той каза, това е най-добрата барета и разказва това, там. За барета отделно. Той каза книгата на Алексей Петров, какво пишело, два пъти го цитира. Да. Второ каза, той беше най-добрата барета, тук не знам какво и се оказа. После някакъв от Deutsche Welle беше проучил и че няма такъв случай. С гранатата, ето скочил на граната този случай. Така. Терорист, който нещо германски, не знам какво, от Deutsche Welle проучиха, че не знаят за такъв случай немските. Така. Каза, когато го арестувах Алексей Петров, това го каза в BTV, в какво предаване беше. Когато го арестуваха, Октопод делото имаш предвид. Когато Октопод делото, това вече хората не помнят, 2010-та. Виж колко кратко не помнят вече, наистина. Да. Тогава беше Борис Велчев главен прокурор. Да. Цветан Цветанов вътрешен министър. Казаха Октопода, не знам кой. Борисов, какво каза сега в BTV? Аз тогава като премиер не можех се намеся, когато прокурора Велчев и вътрешния министър Цветанов го арестувах. Демек, той се оправдава. Все едно те са нещо. А той човек си е бил невинен. Онзи ден гледах при Лора Крумова в Нова телевизия. Не, бил съвсем. Не, ти пред това Борисов обговорил. Не, слушай че... колко е забавно. Значи гледах партньора на Алексей Петров, как се казваше, един плеши федър. Мъж такъв, дето с него са имали сега последните им фирми са заедно, който като стана дума за Октопод, тя каза, ама Бойко Борисов, нали, реално беше инициативата да се задържи Алексей Петров 2010-та и този каза, ама той какво е можел да направи господин премиера, когато Цветанов е натиснал това да се случи, той дори не е знаел, че се случва. Тоест, те прехвърлиха на Цветанов цялата... Те са били добре, Цветанов е... Той е толкова силна на фигура Цветанов, дето той толкова се повече на Борисов. И нищо не казва на Борисов никога. Не, никога. Те, никога. Той каза тогава, 2010-та, те го питаха за ареста на Алексей Петров, какво ставало. Борисов такъв подхилва се и вика, на война като на война. Така коментира. Скандален. Скандален, както винаги. Трябва да се извадят всички тия цитати да той е долу. Ама не, аз в продажба ли е книгата ти Сянката на не, Борисов? Тя... Има ли къде се намери тая книга? Гледам, че аз имам някой копия вкъщи. Публикувай, ако искаш едно онлайн. Абе, такова... аз имам, събрал съм материал да издам Защо? Двойно по-дебела да стане. Продължение от 2011 до сега. И дамите толкова много неща още. Обаче от време време си мисля, абе, цял живот ли ще се занимавам с този идиот, нали? Може ли, това усилие, събираш, пишеш, правиш. Накрая живееш с Борисов, общо взето. Да. Чувствал ли се репресиран по някакъв начин заради тая работа? Усещал ли си? Е. Тая професия се търита ли насам натам? Уволнян съм. Колко пъти всъщност. Не мога да ги сметна. 1, 2, 3 май.
Ма то не е толкова за... нито за хвалба, нито за оплакване, защото нормално. Не, питам те, защото хората не си дават сметка. Димитър Стоянов от Бърт ни е бил на гости два пъти ни е бил на гости и той ни е разказвал за полицейските проверки, за такива малки неща, които му се случват, когато има сериозно разследване и някакси той говори много спокойно за това, но ето ти също реагираш като това е част от работата, но хората не знаят за тези разследвания и нещата, които пишете и проверявате и цели книги, че всъщност вие по някакъв начин рискувате нормалния си живот граждански. Най-малко рискуваш да те съдят. Да. Аз съм се подготвил, като съм писал. На времето, студент още бях, сътрудничах на вестник Тършъл. Той беше един голям цветен вестник с карикатури и фелетони. Тършъл. Обаче имаш един жанр, конкретен фелетон, който описваш някакъв скандал, проблем в фейлетонен стил. И аз такива пишех там, да. Не фикшен фейлетони. И тогава ме научиха, имаше един редактор Сергей Трайков, не мога да напишеш нищо, което не можеш да докажеш. Магнитофонният запис не е доказателство, трябва свидетел. И той идваше с мен, отивам да пише по някакъв проблем, той идва с мен, като нямам свидетел. Говоря с човека, има свидетел. Mm. И тогава разбрах, вестник Тършъл го съдеха доста, тогава разбрах още как трябва да се пише. И съм се пазил. Ето, написах една поредица за тази банка на Петя Славова. Така съм мислил и писал, че 7 дела заведе срещу мене, не можа да ме осъди. Аз накрая обаче се замислих, че то в тази държа могат да осъдят и да си изряден. Има си съдебни процедури, може да изпуснеш някакви срокове, нещо да стане. С схватки някакви. С схватки, да. Някой успял ли те да те осъди до сега? Успявал ли? Ами, не. И Блъсков ме е съдил, един адвокат и измамник ме съди. Не казвам име. Не дей. Да. Че пак ще... Не се знае. Ще го бипнем, ако искаш. Кажи, па ние ще го бип. Имаме много интересни въпроси от нашата Patreon група. Много голям интерес предизвикало гостуването ти. Тодор Янков пита, защо никой не говори за Тим? И каква е тяхната роля? Това е една много голяма тема. Да. Айде отделим някакво. Те видя минават метър на заден план. Uh-huh. Значи там има една близка, топла връзка между Тим и Борисов още от 90-те години. Да. Първият случай, в който публично става известно, че е забъркан в незаконни дейности Борисов, е от 97-ма ли беше 8-ма, когато разбиват в Бургас един квартал край на Бургас, село там по-скоро, цех за производство на цигари. Фирмата е на акционери, тя АД мисля беше, може да сложим линк, има го описан целият случай в глава от книгата. От Тим човек, Борисов, Румен Николов, Пашата и разни други, разбива полицията цеха, след като дълго се съпротивлява данъчните искат да направят такова. Полицията се дърпа, накрая кандисват, се оказва, че са предупредени и техниката разчистена, но все пак установяват, че там са произвеждани цигари незаконно. Тогава Борисов е в борда, бил и директор. Да, пише го подробно в аз не... В електронен вестник да ли е статията? Да, ще пратя линкове да ги сложите. Супер. Единият човек е от Тим в тази фирма. А Тим какви специалисти са? Значи има книга на една варненска журналистка, Невена Троянска. За Тим. Значи един Юрген Рот, немски разследващ журналист, писа за тях, писа някакви книги и не знам какво.
Неговото е бегли такива чувъркане по темата, докато тази беше написала, започнала с първите им години. Те са от една специална част на флота са служили. Морски пехотинци, все едно аналог тук български, да, на американските. В 90-те години началото има случай, тази ги е описала подробно. Даже и съм пускал откъс от нейната книга. Така. Кражби на коли, после почват да изземат хора с дългове, те изимат дълга, прибират дългове и до сега с това се занимават. Купиха големи компании, съдружници са на немски фирми. Може да кажем кои са големите фирми, които горе-долу така са свързани с тази група хора? Те държат няколко летища в България, в които са съдружници с немски фирми. Да. Включително Софийското. Нали? Точно. Продължава ли зависимостта между Борисов тим и така табу? Има топла връзка от едно време и със сигурност и до сега, защото тим никой не ги закача за нищо. Имат си телевизия, тази... Да. България on air. А в останалите медии темата були са тим, според теб? Ми като гледам, никой не ги закача. Това ми е въпроса, да. Никой не ги закача, но аз препоръчвам тая книга. Ей, ще ви дам линк, там откъса има и корицата на книгата. Тя няма ново издание, кой знае, но... Вътре много интересни. Как се казваш, само секунда, как се казваш депутатката, която сега влезе в ГЕРБ, която избрах с 10 000 гласа една мадама, която е жена там на един от тим, я свързваха и влезе. Тя е рекордьорката по преференции. Точно тя, да. Тя пак е по тая линия, ако разбирам правилно. Ма тя от Варна ли? От Варна, да. Ако не се лъжа, от Варна. Би трябвало най-лесно да стане там 10 000 гласа. Да. Имат си, те си имат. Единия евродепутат от ГЕРБ, преди това депутат тук в ГЕРБ, в нашия парламент, после евродепутат, беше и той завършил, служил в същото поделение като морски там тюлен. А те в тия поделения, между, виж колко интересно, между военните, между тоест, военни човек барети, на тим, да, между, в ГЕРБ. Между военни и барети, какви братства възникват, които десетилетия след това те остават свързани по някакъв начин. Дали по линия на баретите, дали по линия на... Абе, силови структури, това е. Да. Правят си силови структури, които хората ги е страх от това. И тия силови групировки се почват да се разбират помежду си, да делят територии. Бе, като мафията както действа по света, в Америка, в... Ама нашата мафия е в правителството. Нашата мафия стигна до там, да. Да, и продължава да бъде там. И дори когато влязат нови хора... Да влезе във всички власти мафия. И дори когато влязат нови хора, те трябва да преговарят с мафията, която вече е в правителството. При нас не е били тук на гости политици, които са в момента в управляващата коалиция. Каза пипалата на Борисов са толкова дълбоко, че те не могат да бъдат с години отскубнати. Това е хора, самия, са... Вижте какво се случва. Появили се нова партия или някаква политическа фигура, нещо, която може да има влияние, може да дръпне. Веднага почва страшен натиск, огън и жупел и такова. Така? Така беше, включително си Има такъв народ. И там нещата се обърнаха. Те малко се претопиха и те там. А, малко. Предадоха избирателите си. Така, това да стана. А в тази линия с Тим има друг въпрос от Добромир Тенев, който пита... Кои са личностите, които останаха извън прожекторите, но имат значителен принос за престъпния живот, политическия живот, за престъпния политическия живот и смяната на режима? Любен Гоцев, този човек се сеща за Любен Гоцев, например. И кои са хората, които имат такова влияние, но пък се остана извън на светлината? Любен Гоцев приписват, според мен, повече значение, отколкото той има. Между другото, Алексей Петров така каза за себе си. Придават ми по-голямо значение, отколкото имам. А някой, който има значение, пак не му дават значимото. Ами сега, ако тръгна да се нали, мога да кажа някое име, пък да пропусна някое не важно. Ясно. По-добре, това човек трябва да се подготви за да, това, да каже тук, така стана. Но Любен Гоцев, понеже споменахме, той е едно от най-големите ментета на прехода. Пак ще цитирам книга от колежка.
Да. Бог да я прости, много добра журналистка беше. Написа книга за Любен Гоцев. В нея е описано. Той се присламчва около хората с парите. Mm-hmm. В един момент отпада от БСП, вече не е в правителство, бил е и външен и вътрешен министър в някакви периоди, за кратко. 90-91 някъде в тия. Но тя в книгата беше разговаряла с неговите работодатели. Бил консултант на петролна фирма. Тия хора от фирмата казват, той вика, ние му дахме $1500 заплата. Което 91-а са много пари. Хората сега не знаят, не мислят, че много пари. И той запознаваше жена си с нас и каза, ето тия хора ни дават хляба и така. И вика, нищо не свърши. Само казваше, елате ви запозная с Марджо, искате ли да такова. А, билото не си. Запознал ги с Августин Пайчинов. Имаше един милионер с хотел да. Българин в Нью-Йорк. Те петролни бизнесмени, обаче, не, аз ще ви запозная. И уредил среща в Нью-Йорк. Те пък решили да отидат там. И ги посреща един микробус на летище Кенеди. И ги кара към Манхатън. И по средата на Бруклинския мост се чупи в микробуса. Спира. А то не може. Там мост той. И тия слизат Коско Джанет и Билен и почват да бутат Volkswagen микробус. Не. Описано е. Те си го разказват хората. И след това отишъл в... След това вече и аз им мога да разкажа. Да. Един почина Цветан Начев. Той е привикал останалия вече без работа или го взел от тая петролна фирма в Инвестбанк. То тогава се е казвало Международна ортодоксална банка Свети Никола. Взима го в банката и го прави акционер с там 3% или нещо такова. Чето му е бивш началник от службите. Външното разузнаване. И той почва да играе, той докарва там Петя Славова и нейния другар от, в банката. И почват едни истории, но от цялата работа се разбира, че по-скоро не той кукловод, ми се присламчва така. Ага. И почва там да си прави някакви интриги. За мен и той е Васил Гоцев е малко. Аз Любен Гоцев исках да кажа. Надценяване, така ли? Митология. Да, добре. Ако прочетете тая книга, там има много смешни. Още един път само името на книгата? Не, и това ще го пратя не. Като линк. Да... Добре, по Viber. Не, па не съм пускал откази, но много хубава. Авторката, как се казваш само? Зоя Димитрова. Зоя Димитрова, намерете беше книгата. Беше журналистка следваща. Добре, има много интересен въпрос, само да го намеря. Спрямо неговата, спрямо твоята информация, променят ли се задкулисните фигури, управляващи реално източването на финансови ресурси, европейски и така нататък, и взимащи ключови решения в страната, или независимо кой е на власт, фигурите отзад са едни и същи, а отпред просто нов политически проект за парлама. Много време минава и се появяват нови. Ето го, Певски изплува от нищото. Нови силови фигури. Певски беше някакъв младеж, майка му го урежда, направили го парламентарен секретар, на кое министерство беше. Младежката организация на НДСВ. Някаква така кариера и изведнъж той стана някаква могъща фигура. Как стана? Залепи се до Цветан Василев, банкера. КТБ. Той почна му дава кредити, той го произведе в едър бизнесмен с кредити. Да. Които после кредити, разнаме какво стана. Е, да. Ли, връщал, никой не знае. А надценяван ли е според тебе Певски? Защото някакси всичко, ами... понеже ни е в полезрението публично и всички да към него водят. Защото и медиите отново, като си говори, като се върна началото на разговора. Изобщо не е надценяван, за разлика от Алексей Петров. Изобщо не е надценяван, защото той
има силно влияние в ДПС, както виждате, вкараха го в комисии, да, важни. Той е фактор. Той политически. В правосъдна комисия е едната, ако не се лъжа. По конституцията, конституцията да. Той е реално в комисии, в парламента и има политическо влияние. Освен това, опитаха се да го направят шеф на ДАНС. Това... Да, и излязохме по улиците. Естествено. Това беше някакъв безумен ход на тогашния Станишев беше, нали? Орешарски. Грешка. Но Станишев тръгна да обяснява, че това си е отговорност на Тройна. Беше след Тройна. След Тройна. Тазапевски. Значи той разполага с голям финансов ресурс и с политическо влияние. Изобщо не е за подценяване. Алексей Петров, да речем, може да е имал някакъв финансов ресурс, но нямаше това политическо влияние. Окей. Okay. Друг много, много важен въпрос. И топ ДПС партия непоклатима. Да. Защото има разни такива днодневки. Появят се, изчезнат. Да, те са всъщност много, много по-силни, отколкото... Като Бареков, Янев и разни там партии временни. Да. Добре, каква относителна свобода, реално каква свобода притежава едно правителство, така че да реализира някакви промени в контекста на задкулисните сили? Има ли свобода правителство? Може ли реално да реализира? Ами ето, гледаме в момента как скърцат механизмите. Правителство уволнява някакви смени, а някакви шефове на бордове, да. Борисов надава вой, значи има някакъв начин, зависи кой как. Но досегашните правителства са били се на Борисов, все той е дърпал. Това е вече от 2009 година до сега. Да. А продължава ли в момента? Ми той пак се опитва да дърпа конците, но по-скоро владее други институции, не правителство. Владее, има контрол върху прокуратура и Висшия съвет. Има ли в МВР контрол според тебе се още? Има, и затова е това квичене, що там сменяли в МВР, сменяли шефове. Как виждаш ти бъдещето на тази сглобка, както я наричат в момента? Ми то не се знае в света какво ще стане. Факт. У нас заложени с толкова скандали мога да падне значи около Борисов какви ли не работи. Тук Гешев какво прикри. Намериха 60 нещо милиона в брой изтеглени от банката на СИК, дето викаше да ни казвам името. Не можеш от всяка банка да изтеглиш 60 милиона брой. Това е стройна организация. Колко сака са? Някой да напише в коментар. Да, един по един. Кой ще напише в коментар? И човека, когато арестуваха, каза, е готов също да сключи споразумение, както по филмите. Да. Това говорим за този футболния съдия, нали така? Футболния съдия. Който и там случая нещо не се чува. Обаче прокуратурата не... Тогава МВР-то беше то Рашков. МВР ни притиска тук, не, ние няма да такова се поддадем на натиска. Не, а той щеше да покаже на къде нагоре са стигали тия пари. И го държат затвора. Още два въпроса интересни последни. И двата са интересни по-своему. Единия е, забравих кой питаше, имаш ли някакви данни за... задкулисни нелегални интереси за Възраждане. Тодор Янков пита. Тодор Янков. Защото минахме по всичките партии, дай да видим Възраждане. Да. Дали... Днеска пък не сме говорили за Днеска Възраждане. Бе, отде да знам. Значи, когато се появи нова партия, винаги се присламчват някакви нещо свързани с бизнес, нещо присламчват, стават някакви фактори там и си уреждат нещата. Около всички, дето вика Доган, обрачи от фирми около всяка партия има. Знаеш ли защо те питам? Ти си един от малкото гласове, поне които достигат до мен, които на фона на цялата паника от възмутени хора от Възраждане, ти си един от малкото, които каза спокойно, не, кой знае какво. Да, е, те си имат лимит така хората. Смятам. Не, Възраждане просто зае нишата на партия Атака, която беше.
Няма значи, реална ако опасност. ВМРО си има някакви други там традиционни, не знам какво е, Атака си беше партия, от нея там някаква част отцепи този Валери Симеонов, да. Които те бяха заедно с Волен. Те даже са си кумове, нещо. Големи хора ще падат. Но в един момент, е така се променя. Значи потъна Волен и неговите, как да кажа, ниша за Възраждане. Ма виж, че всички са се побъркали, особено в социалните мрежи. Проруска, националистическа, не знам. Всички едва ли не казват, това е в момента голямото зло, идва да ни завладеят националистите. Няма да стане, защото апогея на... Само до микрофончите. Може да си го дръпнеш, ако искаш. Апогея на Атака беше... Колко процента? 396 хиляди гласа. Това въпрос е колко гласа, около 300 хиляди, да. Който сега горе доста. 390 и нещо. Да. Около 400 хиляди. Да, да, което е още много. В 99. Ете сега трябва да видим колко е сега последните. На... Би един Google да видим колко имат. Аз залагам, че имат 100 и стотина. Примерно. Кога беха изборите? Не, Възраждане. Възраждане. Сега последните избори. Доста са. На фона на тази избирателна активност доста, ама... 15% от избирателната активност... По памет не ще активност, да цитирам. Сега ще го намеря. 5% от всички ги смятат. Но си извинявам, трябва да веда сайта на ЦИК и ще ми е трудно да намеря резултатите. Така че говорете. ЦИК резултати... Аз намерих, но влизам в ЦИК сега. Тая паника е малко изнервяща, честно казано, за мен, защото във всеки разговор, когато заговорим за политика... Идат. Това е, заради това трябва да всичко да приемаме. Не идат. Това е... Значи Възраждане в момента на последните избори, които са 2 април, 358 000 гласа, което е горе-долу лимита, който стига Атака. Аз мислих, че са 100-350. Много... И те са по... Значи тия избиратели са по-мотивирани, по-агресивни, по-такива нахъсени. Докато да речем... БСП, ГЕРБ имат много голяма периферия, дето не излизат да гласуват. Такива, да. Гласували са за тях, но няма да, да гласуват. Да, да. Докато тия ние тук сега. Но няма да пораснат според тебе като вод. До 400 хиляди. Няма докъде да... Не, драматично не могат, то се видя. Няма значи, ли да откраднат още от БСП? Те като кажат, тук 2/3 подкрепили Русия, Путин и дъра и не знам какво. А това не е верно. Са тия две. Да. Ето ги. БСП 8-9%, Възраждане 15%, другите всичките русофили, Атака, не знам какво са. Тия си извънземните. Има едни си извънземните и те са русофили. Ето... Да, става дума, че всичките се събират в... 25% няма. Ма видя ли президента 20... там? 3 март, всичките... Той може да ги обере, да ги... Президента може да стане предводител на Възраждане. Това може как си обясняваш, че прямо, айде, малко му спада доверието към президента, но той все още е най-популярната политическа фигура, в смисъл като одобрение от обществото. Как си го обясняваш това? Одобрението му слезе на 32%. И пак е най-високо от всички. Двойно. И пак е най-високо. Ами винаги президентите и то Първанов беше така. Защото само говорят, защото не правят нищо. Първанов беше така. Да, той си говори каквото си иска. Да. И не може да му държим сметка за действия. Първанов имаше такъв ред, даже по-висок като слезе. И направи политическа партия и не влезе. АБВ даже не мина прага тогава, нали? Един така път влезе с 4% и направиха вице-премьер Калфин. Да. В правителство на Борисов. Второто май. Не искам да кажа, ето, силен президент, 2 мандата. С голям рейтинг. И много, направи политическа партия. И много по-въздействаш от Румен Радев. Сега с Първанов да речем, имам непоносимост, но той е много по-въздействаш като харизма, като присъствие от Румен Радев. Речем, беше той, и пак... Той експлоатира тая тема, нали, 3 март, едно от друго. Радев ли? Да. И тъй като мнозинството българи нямат нищо против националния празник, да е 3 март, нали, подкрепят го това. И той използва това, ето аз съм защитник на тази дата и не знам какво, ама това едва ли ще му помогне. Да? Ама и той заговори за задкулисие. И той последните му изявления повтаря тази дума под 10 пъти на той, интервю. Да, защото нали, са разбрали там политическите сили, ама той самия беше първият, който се разбра с Борисов под масата нещо. Еми. Никъде не се
Той не казва, че не участва за комисията. Той само казва, че така се управлява. Има ли още въпроси? Да, имаше много важен въпрос, да ни препоръчаш някое хубаво българско вино. Хубави български вина, ти си експерт в тази област извън политическите земи. Те много ме псуват във Фейсбук, като почне нещо коментирам за Путин, за политика. Кажи нещо за виното. Пиши за вино, бе, пиши за вино, какво тук. Препоръчени... Я по-добре, вика, не дай да се бъркаш тия работи, пиши за вино. Препоръчени някакви хубави вина. Като пиши за вино... Фустиера. Пиши за... Това са вин промски, ментета, химия, не знам какво, лъжиш хората, правиш реклама, нали? Айде, тук може да направиш. Не препоръча, бе. Кажи тук нещо хубаво. Значи, първо, да правим един кратък анализ на виното в България. Лозята в България са намалели 7 пъти от края на сорта, като площ. 7 пъти и то реално може би повече, защото повече са намалели, защото за разни субсидии, там отчети по субсидии Европейски съюз, някакви лузя се водят лузя, ама... Пътезвани. Така и с овцета. И... Да. Имаме едно дребно винарство, така наречени гаражни вина или някои им викат бутикови. По... Гаражни вина. Малка изба, която прави 50 000 бутилки годишно, 100 000. Да. Е, те не са ли хубави? 100 000 тия, даже се смята за голяма. Еми, има хубави от тях, обаче... В общи линии, като имаш такъв малък, те излизат скъпи. Да. Нещо конкретно да ни препоръчиш? И поради тая причина, от цялото вино, което се продава в България, 44% и 5% вече е в кутии. Bag in box. Ужас. 36% ли бяха процента или 35% е в бутилки. Другото е фини пластмасови. Другите е фини пластмасови. Едни пластмасови такива от минерална вода и разни други пластмасови. Да. Меча кръв. И така. Не, те са шиговски. Разни там. Като вида пластмасови се сещам от за меча. От тия бутилки, данните са от преди COVID, 95% от бутилиното вино е на цена под 10 лева. Значи само 5% са вината. И сега аз, като кажа някой, за кое да съветвам? За тия под 10? Не, дай, дай между 10 и 20 нещо, което. Да не е, да отиваме над 20. Не. Днеска си купих вино 41 лев бутилката от склад на Едро. Ти си ценител. Ма защото това е едно много наградено вино. В Брюксел го обявиха, как се казваше техния, от златните медали най-високо оцененото международно демек най-хубавото червено вино в света на Мондиал Дювен Брюксел. И сега излязла новата рекорд, аз чух си купя да видя. Те 2017-та наградиха, сега 2018-та. Как се казва това вино? То е на Вила Ямбол Тенево. Те са едни три лозя, носи името на лозето и етикета е като рецепта на, на доктор с написани киселини, захари и такива работи. Нали? Е, как беше хубаво, бе? Тенево, а сега си го взех още, не го, но предишто награденото е... А нещо по-между между 15-20 лева, така по-като за народни цени. То даже това не са народни цени. Меча кръв е на народни цени. Абе, цялата работа е, че всичко опира въпрос на вкус. Има хора, които искат плътно вино. Има хора, които искат по-леко вино. Има вина... Аз харесвам маврут, примерно. Аз обичам по-тежко вино. Ами е, тук има една заблуда с мавруда. Значи мавруда, за да стане тежко, да употребим по-прост израз, трябва да се кисне дълго с гроздето. Ако го направят както се прави каберне, става едно бледо вино като пино нуар, по-бледичко, такова по-прозрачно. Да. И за да го в общи линии остави едно впечатление от Винпром Асеновград, че мавруда е плътен, защото го мешат с други. Каберне, мерло. А кой е добър мавруд? Как живява си в заблуда? Ами да. Има... Пил съм има, за Буда. Има няколко, ама не са ефтини. Едното е Санта Сара. Но там зависи пак, трябва реколти да се гледат. Но то е скъпо. Но по-ефтино е на
Румелия ли беше, Панагюрище, една изба. Okay. Има много хубав маврут и той е точно плътен. Да, добре. Който иска маврут. Ми, а ти по принцип, кой ти любимия сорт вино? То е много сложно. Ти да питаш по не може, вина, да питаш такова въпрос. От всичко може, зависи от настроение. Его лятно време хората почват да пият бели розета. Не върви червено. Аз съм писал, има някои видове червени вина, пено, нуар, това, това. Може да го пиеш и силно студено, като иначе червено спие се стайна температура. Добре. Имаме една рубрика, която се казва книга, филм, събитие. Да започнем с една книга, която е важна за теб и ни препоръчваш. Може да е художествена литература, публицистика, нещо, което е важно. Очевидно, твоите книги ги препоръчваме. Даже в Patreon ни бяха написали книгата, с която започнахме, Мачтите в края на улицата и До Чикаго и напред, са две чудесни негови книги, пише Илиан Алексиев. Хората са ги чели и ги препоръчваме тях, но дай аз пък препоръчвам В сянката на Борисов, въпреки че не знам откъде ще си я намерите, като не е в продажба. Абе, те гледам, че в интернет на старо те продават, цена, има, да, има на старо. Да, някои се изсилват цената там. Еми, то е като го няма. Като го няма, стига. Да препоръчи нещо, което е не е твое, като книга. Добрия войник Швейк. Класика. Това нещо сегашните поколения не могат да го оценят, може би. Обаче, ако погледнат през призмата какво става в Източна Европа, изток-запад, тая книга съдържа всичко това в зародиш. Отношения австро-германски, руски, чешки, вътре всичко това и объркано във войните, Първата световна още. И всичко това с един велик хумор. Супер. Велик хумор. Страхотно. Един филм, който е важен за теб. Игрален. То като с виното много такова. Така е. Но на времето се възхищах. Аз съм учил кинооператорство малко, една година и половина. Супер. Къде? В надвис? Да. Колега. И то беше, когато се казваше Витис още. Това с Венец Димитров ли си бил? Той беше там, а не ми е той. Предполагаше други. Пунчев, разни. Да, не ги знам. Антониони, Фелини, възхищал съм се един по един. Професия репортер. Сега в киното има всичко, вече е правено много пъти, всякакви движения, цветове, осветление. Тогава тия хора прокарваха пътя. Антониони все още, когато става въпрос пък и за операторство и за визия, все още е нещо, което е няма повторение. Все едно прокарваха пътя тогава тия хора. Професия репортер с Джак Николсън. Да. Легендарен филм, гледайте го, страхотен. По път 66 пътувах от Бивка. Е така от пътя, както вървеше. Кингман ли беше? Някакво миньорско бивше градче. От него дай насам през Лас Вегас до Мъртвата долина. Където снимам за Бриски Пойнт на Антониони. Да. Е така отидох да ида до там, защото съм гледал този филм и някакво, ето пак, значи, влиянието на Желязната завеса, той тогава филма мина през нея, нали. Бяха съкратили секс сцени, между другото. Ужас. Деморализират соц. Едни кадри имаше, на които главната героиня и героя почват да правят секс точно на тая прашна в Мъртвата долина. И това нещо прераства в един точно дума, не е групов секс, но страшно много двойки навсякъде по това правят, се прегръщат, целуват, секс и така нататък. И това се отдалечава все по общ план. Ето това бяха изрязали тогава. Възвръщават младеща. Този филм на в YouTube го има на части. Така, и сцени отбрани, и целият по къв на 12 части. Вероятно и на още едно-две места го има, които зрителите ще се досетят, кои са, да не ги споменаваме. За Бриски Пойнт. Има ли и професия репортер, също препоръчвам и аз много. С Джак Николсън. Да, страхотен. Който обича. И не само, много красив. И там има една сцена, като го убиват, само звук се чува. Да.
камерата тръгва и излиза през една решетка на площадчето. Има ли физическо събитие, което смяташ да посетиш или смяташ, че е важно? Такова, дето да не е в интернет. Това е идеята на тази част. Физическо? Събитие. Нещо, което не е онлайн. Тоест да отидат някъде хората. Да отида на място на протест, да. Нещо. Протест. Може да е постановка, може да е изложба. Искам да има концерт на Rolling Stones. Това. Те още, нали знаеш, обикалят с пълна сила. Почина, пълна сила. Почти. Барабанистът почина. Да. Не е вече целият състав. Ама Мик Джагър, аз не знам как го прави това. Да. Гледах им видеа сега от много последните концерти. И сърдечна операция му правиха. Просто аз почвам да подозирам, че това вече не е Мик Джагър, а са го сменили с робот някакъв, който е някакъв клонинг. Защото той става все по-енергичен този човек. Да, бе, това е странно. А иначе има места за посещаване много по света. Е задължително Road 66 трябва да. Да, за тази 100 годишнина се чудя дали да не... Айде направим рамката и да затвориме. Защо е пътя на свободата това нещо? Не всички американци, знаеш. И ти като си тръгнал там, си го видял като пътя на свободата. Защо така се... Ами не знам що. Аз не съм мислил за път на свободата. По-скоро Стайнбек, както го нарича, да. Майка път. Имало е движение на запад. Защото 30-те години в тия щати Илинойс и тия под него там започват едни прашни бури. Ама кошмарни, с седмици наред небето прашно духа вятър, хората не могат да дишат, да работят, ходят с кърпи. И понеже е икономическа криза, те тръгват на запад. И тръгват по този път. И кой докъдето стигне, някой стига до Лос-Анджелес. И в този смисъл има нещо там съдбовно в него. Хората по него си тръгвали към новия си живот. Някакъв поклонически маршрут е малко. Към мечтите. Малко път към мечтите. Ами, много ти благодарим за този разговор. Беше чест за нас, господин Бакалов, да ни бъдете на гости. И пак ще дойдете някой път, ако не ви е било прекалено. Трябва да измислим някаква тема и сега за всичко. Ето, винаги първия път е така за всичко. Опознавателен епизод, другия път ще говорим за конкретни събития. Това беше 2020. Ето, не ви казах, да. Издавах списание Менте. За това трябва да говорим другия път. Е, това и сега мисля даже да направя някакъв подкаст с... По теми от ментето. Има и за вино, и за уиски. Това е супер. Виж как ти изна хубаво. Има какво да си говориме. Влезте в електронен вестник, четете, следете Иван Бакалов. Ще пратя линкове за тия неща. Да, супер, да, при Дремджиев може да го гледате. Тоест, аз само чак и да затворя, на тая камера. Това беше 2200. Иван Бакалов, огромен, бъдете истински. Подкрепите независимата журналистика. Чао!